Welcome to like Mobile Legends. always fire. Fire. Welcome to Shado. So please Сабаракарай. И здравейте, добре дошли в YouTube чанала ни, където може да виждате всяка вид контент за Mobile Legends, но нека да не говорим за това. Днеска по-специфичното ще е евент, който ще обяснявам подробно за него, какво представлява и какви са нещата в него. Като нека да започнем първо с наградата и с часа, който ще ги видите сега на екрана. Там ви чакам, долу ще има линкове. И да, турнира ще е нова седно, ще има такова рулетка на късмета, който ще ви определи всичко от до. Срещу кой човек ще играете на евента. Ние за в момента сме 15 човека, така че не мога да гарантирам дали ще е на едно лоби или ще са повече. Но може да се запишете по всяко време до 3 марта. Така че, ако искате да се запишете, ще влизате отдолу в информационното табло, натискате линка, мести ви в Discord групата и пишете името си, слагате профилната с кое ранг сте, да се вижда и ID-то, името ви и сте директно записали. Няма нищо сложно в това. Но малко да ви обясня и по-подробното останалата част, което ще е по-специалното 1v1 турнир, където с директни елиминации ще бъдат нещата. Така че всичко означава скил или късмет в някои случаи. Това е забавната част, защото никога няма да се притеснявате за тези неща специфично, за умиранията, за тези неща. Не гледаме тези неща, гледаме просто победата. Ще имате 2 или 3 шанса, който да спечелите, който означава 2 от 3 искаме победи да имате на един човек. Всичко това, между другото, ще се снима в YouTube, в Twitch и други социални мрежи, които може да видите. По-специфичното. Друго, което мога да ви кажа е правилата, но правилата ще ви ги оставя на най-забавната част, да ги научите по време на евента, които да, можете и да ги знаете, може и да не ги знаете, но въпросът е, че ние пак ще ги кажем по време на евента. Така че ви желая късмет и дано да се изкефите на целия евент. И може да извикате приятели, ако желаете. Всички имат право да влезат в ход, няма възрастно ограничение, не ви желаем пари, всичко е безплатен, всичко е безплатно и такива неща. Какво още мога да ви кажа по-специфично е, че следващата седмица по-вероятно ще се качи билд на един много в марксмен, който много често го мисли за слаб и много лесен за биене, но въпросът е там, че е много труден и с този билд цепи мрака. Само това ще ви кажа. Какво още мога също да добавя е, че по време на евента нямате право да комуникирате с никой друг, освен с нас. Ако нещо не сте разбрали или такива неща, може да попитате. Не е грешно. Ние тук ще ви улесним нещата, правилата и тези неща, които ще ви направят по-лесна играта. Да. И по-забавно, разбира се, защото целта ни е на нас да е забава и да правим контент, разбирате ли, в Twitch и в YouTube. Така че линка, отново мога да ви кажа, е долу, може да се абонирате за канала, ако искате да гледате български контент, който да показват билдове, геймплейове и скилове, които скилове не баш, но да, може да се каже. Така че благодаря ви за отделеното време и ви пожелавам хубав чудесен ден. Дано да ви харесат всичките неща, които научихте за този клип и дано да дойдете. Да става забава все пак. Благодаря ви. Чао. Забравих да ви кажа, че може да, ако не щете да използвате линка, може да използвате като сканирате QR кода, който ви сега ще ви излезе на екрана.